шишарка, условно казвам, не толкова като боровата шишарка, а формата на епифизната жлеза. Тоест така да го наречем третото око. Такава шишарка има във Ватикана. Нали? Има си символика. Те ще седат горе на двете колони, които са на задния път. Това е дипломна работа на една ученичка и на Владова се казва. Тя е тук близо от Карлуково, но и други нейни съученици помагат, основно момчетата, за реализация. Други две момчета от 12-ти клас тези блокчета ги режат, за да изградат зида, нали, за да може да затвориме двора от онази страна. Въобще, едни в скулптурата, други в строителството и каменоделството, така че всеки си намира своето поприще. Сега от вас разбирам, всичко, което се случва е плод на работата на студенти. Ученици. На учениците, да. Но иначе по принцип това е една от работилниците по каменоделство. Тук е много уютно. Ами да, приятно е. Тя, Катина Димитрова, знае за минали години, когато тук се е палило печка, нали, много по-такива, как да кажа, сурови условия, сега вече си е друг. Изглежда страшно сложно заради тези... Всъщност това са две сечения, спирали, които едните са в едната посока, другите са в другата посока. Ма под спирално си върви? Ами спираловидно върви, да. И при срещането се получават тия, така да кажем, пирамиди. Когато го разбереш, е много просто. Вау! А това е работа на нашия ученик 8-ми клас за конкурса в НДК, националния конкурс по скулптура. Всъщност, последните години най-вече, това е малкия, този е големия, нали, който прави, за да чисто да влезе в мащаб. Последните години имаме все повече така призови места. Дали било първо, второ, трето. Този конкурс, това е между всички училища по изкуства в цялата страна. Всички, които са под шапката на Министерството на културата. Тъй като ние сме към Министерството на културата, а не към образованието. Тъй като направлението е изкуство. И така. Но, нали, това случая са свободни задачи. Иначе в това ателие се работят, как да кажа, по-класически модели, както примерно са тези с флоралните елементи, те са за фризове, окото на Давид, носа му, къде беше той? Носа, нали, все такива класически елементи. Трябва да се мине през класиката, за да се стигне и до свободната форма. Да. Преди беше на Стефан Вългозов, това направят на морето. Като слуша човек на една година всеки ден. Да. А това ти дава края на урока, нали така? Да. Звънец? Всъщност това се като интересно тази колекция от различни минерали, фосили, седиментни скали ни е дарение от стария директор, бившия директор Христо Димитров. Той е преподавател в Минно-геоложкия университет. Да.
И естествено са как да станеш каменоделец, без да познаш скалите и... Да. Така. Вау. И на това се обучават, в крайна сметка. Много важни неща. А петрография? Петрус от гръцки значи камък. Ага. Наука има за- логика. Наука за скалите, да. Наука за скалите. То за това и сега живот и здраве на Петроден ще си направим и такъв празник на каменоделеци, патрон е Свети Петър. Да. Да, нали, като той всъщност е и покровител на каменоделците. Не съм знаела. Да. Сега ни изработихме много красива икона. Живот и здраве, като дойдете пак ще я видите. Да. Церемония. Да, ще я видите. Тъй като ще и правим каменен олтар. И ще... Да, ето, все пак... Има логика, нали? Да, всичко ще е, да. Всичко както трябва да бъде. Точно. А това са старите табла. Аз ги видях Да, трети. те са на единия от... Ти намери? Супер. Алуминиум? I don't know if I can find my way out. Само от тюницата да видим това не излиза. I'm stuck in a prison of doubt. In this ocean, and everything is growing up tight. There's no room to breathe. And nobody is watching at night. I wanna rise up. Need a friend to shake